الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Разказвайки за живота на следвалите, сега ще за 10 последните последователи ще разказвам. Кратко наме беше Миста. Майка Хазрат Умме Миста. Салма бинт Захар Сакъф беше, който на Абу Бакър разияллаху таала анху. Лейла Рета бинт Сахар нейният дъщеря беше тия. Хазрат Миста бин Саса, Хазрат Убайда бин Харис и неговите двама братия, Туфайл бин Харит, Хазрат Хусейн бин Харис, те приселили към Мека. Преди да пътуват, говориха, че долината Надже ще се срещат, но Хазрат Миста бин Усаса не пристигна на време, защото по пътя земя хапя на него. Онези хора, които преди пристигнаха, когато знаеха, че земята е хапна на Миста, някои хора се върнаха и вземайки на него се върнаха в Медина. Всичките хора останаха при Абдурахман бин Салима. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Хазрат Миста бин Усаса и Хазрат Зайд бин Музайян прави и братия Хазрат Миста в битката Бадър и във всичките битки той беше с пророк саллаллаху алейхи ва саллям. След 8 месеца приселването в Медина, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Хазрат Убайда бин Харис, давайки 60 или 80 хората, които яздиха коне, ги изпрати Убайда бин Харис и дал на него знаме с бяло знаме, което Миста бин Усаса взе в своите ръце. Тази малка войска беше, че да спират на караван на Курешите и глава беше Абу Суфиян. Някой казва, че Икрама бин Абу Джахл и някой казва, че Михраз бин Хафаз беше. В този караван бяха 200 хора, които вземайки вещите отидоха, преминаваха там до долината Рахиб. Последователите пристигнаха на този караван. Това не беше един обикновен караван. Те имаха оръжия и всичките пари, които те щяха да вземат от тази търговия, това те искаха да използват срещу мусулманите, защото другите случаи показват така. И когато тези пристигнаха там, хвърлиха лъкове един на друг и не воюваха помежду си. Преди разказаха за един друг последовател. Този последовател, който от мусулманите първия лък хвърли, това беше за Саад бин Аби Вакас. И това беше първия лък, който от исляма хвърлиха срещу неверниците. Хазрат Микдад бин Асвад
и Уяйна бин Газван. В книгата Сират ибн Шам и книгата Тибри, Утба бин Уман казват, те дойдоха при мусулманите и приеха исляма. Те искаха да участват с мусулманите. Хазрат Убайда бин Харис беше глава, това беше втора войска на исляма. След когато хвърлиха лъкове, двете войски назад отидоха и мушрикин се струваха от мусулманите, че мусулмани са много голяма войска, затова те се, имайки страх, се върнаха и мусулманите не отидоха за тях, защото целта не беше война, само да ги спират и да дадат урок, че ако ще приготвят срещу мусулманите, тогава мусулмани са готови. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям в битката на Хайбар размиста и Ибн Илияс даде 50 гъсък там в това време, което беше за ядене и нещата. Той почина 26-ти, Табкатул Кубра в книгата пише и в историята пише, когато беше 56 годишен, 34-ти хиджри, той почина, когато в времето на Усман. Някои казват, че той беше жив до времето на Али, в битката Сафин той участва и в същата година, 37 хиджри, той почина. А места се същия човек. Хазрат Абу Бакър говореше за него, но когато на Хазрат Айша и обвиняваха на Хазрат Айша от тези хора, мечта също участвал и Абу Бакър се кълне в името на Бога, че той няма да помага на мечта. Затова в Корана откровен беше този стих. Дали от вас, които са богати хора, на своите роднини и на онези, които преселваха в пътя на Бога, не искаха да ги помагат, трябва да ги прощават. Вие не харесвате, че Бог да ви прощава и Бог много прощава и е милосърден. Този стих беше откровен. Тогава Абу Бакър пак започва да помага на него. И когато Бог на Айша казва, че тия не, тогава онези хора, които лъжиха, те имаха наказание срещу нея. В няколко традиции пророк саллаллаху алейхи ва саллям, онези, които обвиняваха, на тях беше замисля също от тях, на които те удариха. Онези, които обвиняваха на Айша, разказвайки Мирза Башир Ахмад Сахиб, то е много важно нещо в история и има уроци за мусулманите в този. И затова написаха и Бог в Корана също откровил стихове. Обещания Масия алейхиссалату ва салам каза, че Бог и неговия характер на Бога, че онези, които търсят прошка, не им наказват. И така и на човека, т.е. учи същите морали,
разказвайки тази случка, обещания Масих алейхиссалату вассалам, и казва, че каква е разлика между обещанието и наказанието. Както пише в Корана, че Айша разилата анха, нека Аллах е доволен от нея, и измамниците, имайки враждебността срещу нея, обвиняваха на нея, и някои обикновени последователи също участваха. Те не искаха да има раздор, но те участваха в това. Един последовател така беше, че той от обещания от Абу Бакр разилата анху вземеше храна 2 пъти през деня. Абу Бакр каза, че няма да помага на него, че аз няма да дам храна на него. Тогава този стих беше откровен. Тогава Абу Бакр започва да помага на този човек. Така то е в морали на исляма. Обещания Масих алейхиссалам решава един въпрос, че ако има какво е наказанието, ако някой се кълне, че аз ще ударя на него 50 обувки, ако той иска прошка, трябва да прощаваме на него. Така че човек да вземе същия характер, който Бог иска да учи на него. Но това, което обещава, тогава, ако не изпълнява своето обещание, тогава Бог ще наказва над него. Когато обещава, той гледа всичките неща, тогава трябва да изпълняваме това обещание. И тогава има наказание. И има такс в Бухари пише, Айша в случката Ифк, разказвайки и каза, това е много важно нещо, за това разказвам, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато излизаше да пътува, той от жените избираше един и една от тях вземеше една с него, и това, което той нападна, той избира на нас. Айша каза, че моето име излиза и аз отидох с него. Тогава беше заповед за да вземат хиджаб. Аз седнах на камила, там беше малка едно и малка стая, която сложат на камила, там в нея седнах. Така ние бяхме в пътуването, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям свърши войната и се върна, и ние бяхме до Медина, че в една нощ пророк саллаллаху алейхи ва саллям да заповед да пътуваме, и когато хора приготвиха, и аз също, аз излизна напред от войската. Тя каза, че аз когато свърши нуждата си, аз отидох на едно място когато се върнах на мястото и гледам на своята гърло, че гърлица няма на моето гърло. Там тя имаше една гърлица и тя каза, аз се върнах и да търся своя гърлица. И аз много време прекарах там да търся. Онези хора, които приготвяха моята камила, те вземаха на моята стая и сложиха на моята камила. В нея седнах. Това беше празна. Те мислиха, че аз съм в това. Жените бяха много, не бяха тежки. И те нямаха много месо. Те малко ядоха. Когато хората вземаха на тази стая, те не разбраха дали тя е вътре или не. Айша каза, че те взеха това
и аз бях малко момиче. Те взеха Камила и така те върнаха. Когато цялата войска отиде, аз също намерих моята гърлица и така се върнах на мястото. Там беше никой. Аз там отидох място, където моя Камила беше. Мисля, че може би те се върнат тук на мястото. Аз седнах там. В същото време аз заспах. Сафан бин Муаттал Салами, той беше винаги зад войската. Един човек да гледа, че когато караван е тръгнал, да търси да не останало нещо. Когато той пристигна, той гледа някой спие там. Той дойде при мен и той гледали на мен преди заповеда на хиджаб. Той чете инна лиллахи ва инна илайхи. Аз се събудих, когато той седна неговата Камила, на Камила, и той така върви пред мен с Камилата, докато ние тогава пристигнахме в войската, когато хората бяха в своята войска, и тогава, който искаше да поручава, гледайки, че хората започнаха да обвиняват срещу Айша. Тя каза, че Абдулла бин Аби Сулул беше основател на това обвинение. Ние пристигнахме в Медина. Аз бях болна до един месец. Хората говориха за тези неща. И през това време, и което беше, даваше, че аз на пророк саллаллаху алейхи ва саллям не гледах, че както той се обръщаше пред мен и хората обвиняваха на мен, посуваха на мен и всичките неща пристигнаха до пророка. Тя каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям сред в болна, когато бях, аз не беше така, както преди беше. Той идваше при мен. Асаламу алейкум казваше и питаше, че как е тя. Аз не знаех, че хората така говорят срещу мен. Докато и че когато аз имах лек, бях в положението на ника, и аз и ме мисля, отидохме към Монаса и това беше през нощта ние излязохме, и това преди това време, когато ние в нашите къщи имахме място за отиваме за нужда, в Медина отидоха навън и през нощта те излизаха, жените излязоха за нуждата. Тя каза, преди това ние бяхме като рабите, в джунглите отидохме. Аз и уме мисля, бинт Аби Рухум, двама отидохме, че тя падна. Тя каза, че мисля, нека Бог да наказва на. Аз казах, защо говориш така? Защо казваш лош, той лош, който беше в битката Бадър? Тя каза, о невинно момиче, ти не знаеш, че как хората говорят срещу. Тогава тя разказва цялото нещо срещу мен, че така обвиняваха на теб. Тя каза, че аз бях много болна и имах лек. И така станах повече болна. Кога се върнах, това пророк саллаллаху алейхи ва саллям дойде при мен. Той асаламу алейкум каза, те пита, как си ти? Че аз позволете да отида при своите родители. Тя каза, че аз исках, отивайки към тях, да знам, че какво хората обвиняват на мен. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям позволи на мен. Аз отидох при своите родители. Питах на майка си, какво говорят хората. Майка ми каза, че о моето момиче, да нямаш болка за тези неща. Да се спокойно, кълня се в името на Бога. Не е стана така,
че някой красиво момиче, жена има и обича на нея, има и други жени, и хора да не говорят срещу нея. Аз казах, Субханаллах, хората говорят за такава нещо. Те каза, че през нощта така прекарах, до сутрин до плачех, че така голямо обвинение имам срещу мен. Цяла нощ не заспах. Аз плачах. Сутрин, кога станах, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Али бин Аби Талиб, Усама бин Зайд извика ги. И когато откровение не беше, и да пита на тях, че хората така обвиняват дали тя ще стане моята жена или не. Усама за това съвет дал, който той обичаше на уважаваше на жените на пророка. Той каза, че това е вашата жена. Ние в кълня се в Бога, ние знаем, че тя е много добра. Но Али бин Аби Талиб каза, Тайша каза, Али бин Аби Талиб, о пророка, Бог ви дал много нещо. Али Азим беше така съветва, че Бог ви дал много нещо. И има много жени за вас. И Али също каза, питайте на тази служеница, на Тайша, питайте на нея, че как е тия. Тя ще разказва истината. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям извика на служеника Барира. Той пита Барира, дали ти в Айша гледаш такава нещо, който да имаш съмнение? Барира каза, никога не. Кълня се в името на този Бога, който ви е изпратил с истината. Аз Айша гледах само това нещо, което да знам, че тя е малко момиче. Тя остави и тя много спие. Идвата агнето и яде това храната, давайки този пример, че няма, това е слабо нещо, тя спие повече. Слушайки това, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на последователите, и Абдулла бин Аби Сулейм каза срещу него, защото той говореше повече. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, кой да този човек да вземе на него, който дава болка на мен за моята жена. Аз кълня се в името на Бога, че гледам добрини само в моята жена. Те разказват за този човек. Аз само знам добро за него. За Тайша, че на моето семейство те обвиняваха. Те идваха в моето семейство, те идваше с мен. Това Саад бин Муаз стана и той каза, че о нашия пророк, кълня се в името на Бога, че вие обвинявате за това. Ако той беше ос, аз ще убивам на него. Ако той изрече от нашите братия, какво вие ще повядвате, ние ще подчиняваме. Тогава Саад бин Убада стана. Той беше глава на Хазрач племе. Той беше много добър човек, но той е за военето на мястото. Той каза, ти не казваш кълня се в името на Бога, ти няма да убиваш на него. Така те говориха помежду си. Тогава Усайд бин Узайр стана. Той каза, третия човек, ти не казваш истината, кълня се в името на Бога. Кълня се в името на Бога, ние ще убиваме на него, който обвинява така. И това, че ти си измамник, който воюваше. Така Оси Хазраджи станаха един на друг, срещу те се ядосваха и така, че те са близо до воюват. Готово приготвиха да воюват. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше на мимбър, той и ги
да стана спокойна, така пророк саллаллаху алейхи ва саллям също мълчи. Аз Айша каза, това е традиция от Бухари. Аз през деня също плачех. И нито моите сълзи спираха, нито аз спах. Моите родители дойдоха при мен. 2 нощи и 1 ден така, че така плачех, че така, че моето аз ще умирам. В същото време те седнаха моите родители при мен. Аз плачех. Един ансари жена иска да при мен да дойде при мен. Тя също започна да плаче. Ние бяхме в такава положение, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям дойде при мен и седна при мен в къщата на Абу Бакр. И преди този ден, когато обвиняваха, той не идваше при мен. В този ден той седна при мен. И отдалече питаше или питаше на служеника и се върнеше. И в този ден дойде. Той седна при мен. Той чакал до 1 месец. От този ден, когато обвиняваха на мен, той не седна при мен и той не получил откровение. От този ден, след 1 месец той изчакал. И на този ден той дойде при мен. И пророк съвсем чакаше, че Бог да разказва нещо. Аз Айша каза, той чете ташахуд. След това той каза на мен, Айша, за мен аз получих това. Първи път пророк съвсем говори с Айша, ако ти си невинна, тогава Бог ще каже, че ти си невинна. Ако ти си имаш някаква слабости, че търси прошка от Бога и търси прошка от Бога, защото когато човек казва, че аз съм грешен и търси прошка, тогава Бог също става милосърден с него. Тя каза, че когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям свърши своите думи и аз спирах да плача и тогава нямаше една сълза. Аз казах на моя баща, Абу Бакър там беше, че дайте отговор от мен на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той каза, че аз не знам какво да казвам на пророка, какво отговор да дам. Че след това казах на моята майка, че вие да дадете отговор от мен, да дадете отговор на пророка. Тя каза, че аз какво да отговор дам на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Аз Айша каза, че аз бях едно момиче, не знаех много неща за Корана. Аз казах, въпреки това, че името, кълня се името на Бога, аз знам, че вие хора слушахте това, което хората говорят помежду си. Това беше много лошо обвинение срещу мен и вашите сърца остана това нещо. Вие мислите дали това е истина? И вие мислите това е истина. Тя каза, че вие мислите това е истина. И аз казвам, че аз не върших нещо. И Бог знае, че аз не върших такава нещо. Това вие няма да мислите, че аз съм истина, защото толкова хора говорят, стана известен срещу хората говорят срещу мен, че аз не. И ако казвам нещо, че Бог знае, че аз съм невинна, не върших нещо лошо, тогава вие, че вие ще знаете, че можете да това е истината. Тя каза, кълня се в името на Бога. За мен и за вас, на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, нямам пример, само на баща на Юсеф. Той каза, че търпението е най-добро, че да търсим помощ от Бога. Както Якуб каза на братята на Юсеф, че да търсим помощ от Бога, каквото вие казвате.
Аз четох този стих. След това отидох на своето място и чаках, че Бог ще каже нещо за мен. И аз казах, че той знаеше, че аз не винна. Тя каза, аз не мислех, че ще има откровение в Корана за мен. Аз мислех, че Бог ще прави така, че невинна ще стане, че толкова ще стане, че Бог ще даде откровение за мен. Аз мислех, бях много малка за това, че за мен в Корана нещо да излиза от Бога. Аз не мислех, че аз съм такава жена, че в Корана Бог ще говори за мен. Но аз се надявах, че пророк саллалаху алейхи ва саллям ще гледа някой сън, че Бог да казва, че аз съм невинна. Айша каза, че кълня се в името на Бога, че той не отиде от там и нито някой отиде от къщата. Тогава беше откровение и той имаше много времето на откровение, беше много болка, той имаше много пот. В зимата имаше пот на него, като бистрите. Когато той застана от откровение, той усмихваше. Първо нещо, което той каза, това беше, че Айша да стане благодарен на Бога, защото Бог казва, че ти си невинна. Това моя майка каза, ставай, отивай при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, аз кълня се в името на Бога, не така. Аз няма да отида при него и няма да съм благодарен освен Бога. Бог дал този откровение. Онези хора, които обвиняваха, това е една група от вас. Когато Бог дал това откровение, Абу Бакр разияллаху анху каза, Мисда бин Усаса, той даваше харана на него, къде се името на Бога, че Мисда, който лъже срещу Айша след този ден, няма да дам харана на него. Но Бог също каза, другия стих, който в главата Нур беше, в това Бог каза, че от вас, които са богати, аз рецитирах този превод, рецитирах този стих, богатите от вас на своите роднини и на бедните трябва да, онези, които преселват в пътя на Бога, трябва да кълнят да не им помагат, трябва да ги прощават. Не искате Бог да ви прощава и Бог му да се прощаващ и милосърден. Абу Бакр каза, защо не кълня се в името на Бога, аз искам, че Бог да прощава на мен моите грехове. Мисля, то същата харана пак той започна да даде на него и пророк саллаллаху алейхи ва саллям Зайнаб бин Джахаш за мен питаше. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, Зайнаб, ти какво мислиш? Какво ти гледаш? Тя каза, че пророка саллаллаху алейхи ва саллям, аз искам, аз на Айша никога мога да казвам. Аз мисля, че Айша е невинна. На моите очи и на моите уши са запазени, винаги ще бъдат запазени. Аз няма да лъжа. Аз гледам, че Айша е невинна и така е мисля за нея. Аз Айша каза, същата за нея беше от жените на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и беше винаги равна. Тя беше много добра жена, затова Бог пази на нея. И Хамна бинт Джаш, негова сестра, и тя онези хора, които обвиняваха, тя също обвиняваха на мен. Мирза Башир Ахмад Сахиб в книгата Хатмун Набиин, където разказва тази случка, който преди за Бухари разказах, за Айша разияллаху анха. И повече нещо, което той пише тук в тази книга, че
когато инна лилляхи инна илайхи раджиун чете този последовател, аз се събудих и веднага взех моето хиджаб на моето лице и кълня се на Бога. Той не говори с мен и нито аз нещо друго случва. Той само че инна лилляхи инна илайхи раджиун. След това вземе своя камила и седна на камил до мен и така той стана на аз се качих на камилата. Бухари пише, че аз седнах, че така той в тука имам, както аз Айша каза, че за мен беше откровение от Бога. Много имаше уважение за мен. Аз Айша каза, че това откровение беше много важно за мен, защото не очаквах това. Това много беше важна неща и пророк саллаллаху алейхи ва саллям неговото сместо беше много голямо обвинение. Аз Айша имаше много голямо място. Това беше защото, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, най-повече идва откровение в къщата на Айша и в главата Нур. Онези, които обвиняваха за тях на вярващите, също каза, как те да реагират. Там 10-11 стихове са. Айша този стих, който тия каза, разказвайки тълкуване на този стих, Муслим Мауд разилата ран каза. И другата случка чрез хадис, който разказах, повече неща, които са това ще ви разказвам. Първо четвър стих. Онези хора, които лъжат, те са от вас. Да не мисля, това е лошо за вас. Това е добре за вас. Всеки човек, който ще върши грех, и онези, които са, които вършиха такава нещо, има наказание, голямо наказание за тях. Има и други стихове. Тълкувайки този стих, който им сярата случка разказа, че когато пристигнаха в Медина, Абдулла бин Убай бин Салул, неговите приятели, говориха, че Айша нарочно изостана назад и тя имаше връзка с Сафван. Толкова хора издигнаха шум, някои последователи участваха с тях. Асан бин Сабат и друго места бин Саса. И така и Амна бин Джахаш, жена сахабия, която беше и Айша много имаше болка. Тя изостана, където нямаше шум. И оставайки в Медина, тя стана болна. Тя имаше страх. Муслимът каза, че тя стана болна, защото тя имаше много голям страх. Тук измамниците говориха срещу нея. Най-накрая тези неща пристигнаха до пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Гледайки, че Айша е болна, той не пита на нея, че какво, защо хората говорят. И там хората започнаха да говорят повече. Айша разилата на каза, че аз много се очудвах, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям идва в къщата. Той имаше болка на лицето, не говореше с мен. Много пресъстение имаше на неговото лице. Тя каза, че питаше, че как съм от другите. Тя каза, от неговото позволение един ден отидох при родителите си и така беше случката за нуждата, когато излязохме и с родина
Така миста на своя син каза, че той е да много лош. Тия каза, защо не каза, ти не знаеш, че той така говори срещу теб. Муслим отказа, че тази жена искаше да казва на нещо, че какви обвинения има срещу теб, защото тя не знаеше. Когато се слуша, тя имаше много голяма дълбока болна, се върна. Както ви разказах, че тя имаше много слаба, пристигнаха до къща, но че тя стана повече болна. И след това разказва случката, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, Умар и Усама бин Зайд и Али вземе съвет, че какво да върша. Умар и Усама бин Зайд двама казаха, че това е от не измамници се, няма истина в това. Но Али беше, той каза, има това истина ли не, че вие защо да имате връзка с такава жена. И също каза, че питате на неговата служеника, ако има нещо, тя ще разкаже. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям извика на Брира и пита, че дали имаш някаква слабости, наша тя каза, че тя няма други слабости, само това. Тя момиче, тя спие и тя много спие. Каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям излиза и се събира на последователите и каза, че има ли някой да пази на мен, който дава болка на мен. Това означаваше Абдулла бин Аби Сулул беше, че той е дал тази болка на мен. Хазрат Саад бин Маас беше глава на Ос племе, той каза, че е пророка. Ако той е от нас, ние сме готови да убиваме. Ако той е от Хазрач, тогава пак сме готови да убиваме, че дявол винаги е готов да прави раздор на същото място. Дявол стана. Хазрач не мисли, че пророк саллаллаху колко голям болка има това. Когато Саад каза така, Саад бин Муаз, когато така говори, другото племе се ядосва и Саад бин Убада стана и той каза на Саад бин Муаз, че ти няма да убиваш на нашия човек и нито имаш сила да вършиш така. И така други последователи също станаха. Те казаха, че ние ще убиваме и ще гледаме кой ще пази на него. Муслимът каза, че хората само да говорят, Ос и Хазрач, те започнаха да извадят оръжията. Пророк саллаллаху отиха на тях и каза, онзи човек дал болка на пророка саллаллаху, ние ще биваме на него. И Хазрач каза, че това не е от предаността, защото ви знае, че той е от нас, затова вие казвате. Това е двама, че те също обичаха на пророка саллаллаху, но дявол иска се раздор. А муслимът каза, че какво и всеки може да мисли, че каква болка имаше по това. Тук пророка саллаллаху има такава болка и там мусулманите бяха готови да воюват помежду си. Такава положение има от дявола. И след това муслим Ауд разказа същата случка, която Айша каза. Когато пита на Айша, тя каза, че ако казвам, че той е лъжа и съм невинна, вие няма да вярвате. И също казвам, който баща на Юсуф за Якуб алейхиссалату вассалам каза, сабрун джамилун валлаху мустаан, че търпението е най-хубаво.
и ще търсим помощ от Бога. Каза, че Айша така каза. Айша каза, тя отиде в стаята си. Това откровен беше този стих, който преди рецитирах. И хората, онези хора така лъжат, силна лъжа, това е група от вас. Да не мислите, това е обвинение. Заради това онези хора, които обвиняват на другите, ще има наказание, че вие имате учение. И всеки човек, колкото той е вършил грях, той ще има наказание. Който повече е вършил това, той ще има голямо наказание. След това откровение, пророк Сасалам, негото лице стана, имаше светлина. Тогава Айша каза, моя майка каза, да си благодарен на пророка. Аз казах, аз съм благодарен на Бога. Както преди ви казах, Муслим Мауд в своя хутба каза, че заради това обвинение срещу Ислам, 3 човека получиха наказание. Асан бин Сабит, който беше поета на пророка, и един Миста беше, който беше братия от чичо на Атеша. Той беше много бедна, той живеше там ядеше. Той вземеше облекло за него. И трета беше една жена, и Сунан Наби Дауд. Затова има за това наказание. Казва, че това беше наказание дадено. Някои казват, не беше. Тези дали беше наказание или не, Бог прощава на тях. В света взеха и в другите битки той участва. Той беше участвал в битката Бадър. Беше голямо място за звезда. Нека Бог прави неговото място и помага на него. Нека Бог да увеличава неговото място в рая. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.